Здравейте, вие сте с Европейска Варна, часът 17.30 на живо по телевизия Черно море. Аз съм Татяна Кисьова. Днес темите в предаването са много. Ще обобщим информацията от провелата се сесия през изминалата седмица. Знаете, въпреки че тя беше насрочена за два дни, се проведе един и приключи в ранният следобед. Всички ние, които отразяваме работата на местната власт, имахме очаквания за малко по-емоционална сесия с оглед на факта, че се разглеждаха както данъците за таксиметровите превози, така и текстове, които по някакъв начин се очакват да вкарат в ред проблема с безстопанствените кучета по улиците на града. Нито едното, нито другото обаче провокира кой знае какви дебати в зала. За наша радост, дебати в зала имаше по отношение цените на данъка за таксиметровия превоз. Казвам за наша радост, тъй като именно комисиите са мястото, където този тип дебати трябва да се случат. Какво всъщност реши сесията по отношение на данъка за таксиметровият превоз? Ще научите след малко. Всъщност цената е 690 лева. Имаше три предложения. 400, 500 и 850 лева. Тези три нива се фиксираха по време на комисия и около тях се обединиха и бранша, и съветниците. Предложението за 850 лева беше на съветниците, а 400 и 500 лева беше на бранша. Така, но по време на сесия в общи линии разговорът беше около това, че последният патентен данък през 2007 година е бил на нивата около 650 лева. Колкото до останалите теми, ще чуете и коментар за чистотата в града в отговор на запитвания и на зрители, и на граждани на сесия, и на съветници, а именно защо на места вместо 3 контейнера има 2, защо вместо 2 има 1. Защо се усеща така липса на някаква организация спрямо този факт? Всъщност има 3-месечен период, в който новите фирми, които трябва да се вземат с сметопочистването и сметоизвозването, има така толеранс, в който трябва да си поставят новите съдове. И още Вежди Рашидов във Варна, докато течеше сесията, той беше на посещение в нашия град. Ще видите репортажи и по тази тема. Кметът на града коментира темата Спарухово. Постоянно и активно се работи за опазване и развитие на културното наследство на Варна. Най-новата инициатива, която общината ще започне да реализира в началото на следващата година, е създаване на музей на открито. Той ще бъде по протежението на Спаруховия вал над Спаруховия парк. Там ще бъдат изложени артефакти, включително и антични колони, които работници са открили по време на изкопните дейности за изграждане на отводнителните канали в Спарухово. Повече информация и по тази тема. Днес се откри международен форум с наслов «Ефективни форуми на сътрудничество между крайбрежните градове». Ще чуете част от атмосферата на този форум, толкова доколкото касае някои от коментарите за развитието на град Варна, а голямата част като атмосферата и представянето на градовете утре сутрин в сутрешния блок. Така, започваме по реда на номерата. 13-то редовно заседание на местният парламент във Варна приключи за един ден в ранния следобед, въпреки че беше насрочено за два дни. Очакванията за емоционална сесия не се сбъднаха. Темите с висок обществен интерес не провокираха дебати, както ви казах. В крайна сметка взе се решение 690 лева да е налогът на таксиметровите шофьори. Отваряме нас колба и така разяснявам, че това е така наречения алтернативен данък, който се плаща веднъж годишно. Маржът му е от 300 до 1000 лева. Разбира се, тази тема провокира дебати в цялата страна и местните парламенти, тъй като, както знаете, всеки един бранш защитава данъчните налози, независимо в какъв размер са те. Ето и подробностите. Алтернативният данък, който таксиметровите шофьори трябва да плащат за един автомобил във Варна на година, ще е 690 лева, решиха общинските съветници на свое редовно заседание. Според закона за местните данъци и такси, предоставящите таксиметров превоз дължат годишен налог в границите от 300 до 1000 лева.
Депозит от 50 000 евро за музикалното събитие MTV Crush из Варна ще предостави община Варна, решиха още съветниците. Призив за отхвърляне на предложението заради въпроси около организацията отправи независимият съветник Григор Григоров, но третия път решението беше гласувано. Подробностите около събитието предстои да се изясняват при специална среща между организаторите и представители на община Варна. Наредбата за овладяване на проблема с безстопанствените кучета беше гласувана единодушно от общинските съветници. Програмата предвижда кастрация и връщане на кучета, които не са опасни и агресивни по места. От работата си назад в годините познавам реакцията, обществената реакция, само като се чуе, кастрация и връщане на бездомните кучета по места. Да, такъв е текста. Може в някои от следващите издания да поканим представители на правозащитни организации. Те, между другото, участваха в изготвянето на тези текстове. Този начин на действие за справяне с проблема съществува и преди приемането на този текст. Всички улични контейнери за отпадъци във Варна трябва да бъдат заменени с нови до 2-3 седмици. Това заяви заместник-кметът на Варна Пейчо Пейчев на сесията на местният парламент. Тя беше в коментар по множество запитвания, защо в различни части на града има различен брой контейнери. Какво точно се случва? Чуйте! До 2-3 седмици всички улични контейнери за смет във Варна трябва да бъдат заменени с нови по-компактни и по-удобни. Това увери на редовното 13-то заседание на Общинския съвет заместник кметът на Варна Пейчо Пейчев след питане на съветници в зала. Всички знаете, че има промяна на фирмите, които спечелиха обществена поръчка. Този срок, който съгласно договора е поставен, е 3 месеца, нарича се мобилизационен срок за осъществяване на смяната на фирмите. Едните фирми трябва да постепенно да си приберат съдовете, другите фирми да си поставят съдовете. Поставят се нови съдове навсякъде, те се получават по съответния ред. Пейчев допълни, че към момента в някои части на града действително има затруднения, но отчете, че досегашните изпълнители на обществената поръчка са прибрали контейнерите си прекалено рано. Съжалявам, ако има някъде все още затруднения и не са изпълнени на достатъчно бързо и на време това разставяне, но тук в рамките на около 2-3 седмици този мобилизационен срок ще приключи и навсякъде съдовете ще бъдат нови, ще бъдат разставени, ще бъдат достатъчно добри с контрол по отношение на отваряемост. Съдовете за смет ще са много по-компактни и няма да има възможност за разпръскване на буклуци около тях, увери Пейчев. Тема с продължение. Община Варна получи 29% от Международния панаир Пловдив. Акциите са прехвърлени безвъзмездно от Министерството на икономиката. Те може да бъдат заменени и проблемът с дупката в центъра на Варна най-после да бъде решен. Добрата вест донесе министърът на културата Вежди Рашидов, който беше на посещение във Варна миналата седмица. Вижте подробности. Община Варна получи поименни акции на стойност над 16 милиона лева, представляващи 29% от капитала на Международния панаир Пловдив. Те са прехвърлени безвъзмездно от Министерството на икономиката. Новината съобщи министърът на културата Вежди Рашидов. Според него с тези акции Варна може да реши важни за града проблеми, като например дупката в центъра, собственост на бизнесмена Георги Гергов. Като няма пари, умните кметове осребряват акции, заяви той. Така иначе този параграф някъде трябваше във времето някой да има достоинството и мъжеството. Го реши, защото центъра на града, нали, никой нищо не печели и града нищо не печели. Единствено губи поради това, че е нелицеприятен точно. Вместо да има кафенета, хората да дойдат туристи, кафе да се пие, минерални води, повече хора да работят, работни места, града да стане едно много красиво место за ходене. Ако това го направи господин Портних, как вие казахте, дигнете му паметник, радвайте му се, защото крайна сметка става въпрос за град Варна. Кметът благодари на правителството и на министър Рашидов за съдействието. Работим по въпроса. Знаете, че всъщност няколко години се опитваме да намерим решение на темата. Благодаря за съдействието
и на господин министъра, и на правителството. Надявам се, че в рамките на месец до два ще имаме финализиране на темата с дупката. Според министъра на културата, за облагородяване на пространството и опазване на археологията в дупката може да се търсят средства по различни европейски програми. Продължават разкопките в археологическия комплекс Провадия Солницата. Тази година за тях Министерството на културата е отпуснало едва 37 000 лева. Ресорният министър Вежди Рашидов, който посети обекта, призна, че тези средства са крайно недостатъчни. Вижте подробности от репортажа на Геновева Донкова. Археологическият комплекс Провадия Солницата е най-старият град на Европа. Той е на 6500 години и е на площ от 300 декара. Професор Васил Николов от БАН и екипът му проучват древното праисторическо селище вече 12 години. Днес обектът беше разгледан от министъра на културата Вежди Рашидов. Провадия Солницата се очертава като най-атрактивния праисторически паметник в Югоизточна Европа в последните години и вие сами се убедите. Както съм казал и друг път, късната праистория е много важна. Това е времето на първата европейска цивилизация, именно в този район. Тогава, когато в Европа изобщо не са били стигнали до идеята за нещо, което може да бъде наречена цивилизация, тук на източните и централните Балкани се развива тази цивилизация 2000 години и повече. През този сезон е направена анестилоза на част от втората крепостна стена. Консервирани са запазените части от нея и са възстановени съборените камъни. Открит е и кладенец. Той е най-добре запазеният праисторически кладенец. Има много важни находки и в некропола. Откритите предмети са около 400, сред тях и няколко златни. Под насипа на надгробната могила от римската епоха са открити сгради от 2-1 век преди Христа. Може би са светилища, може би са храмове върху селищната могила. 4000 години могилата е била необитана и изведнъж се появява този, може би, храмов комплекс или резиденция. Може би резиденция на владете. Едно от двете, във всеки случай. И след това пък през римската епоха използват мястото за надгробна могила. Мястото е свещено за тия хора. За да върви работата на разкопките нормално, годишно са необходими около 140-150 хиляди лева, каза професор Николов. Тази година Министерството на културата е отпуснало за обекта едва 37 000 лева. Общо за разкопки в страната са отделени 500 000 лева. По-добрите пари тук ги дадахме, но пак не са достатъчни. Нали? Като казвам по-добри, за сметка на тези, които сме дали по 8 000, 6 000 да довършат. Всички срещаме, че това не е нито честно, спрямо културното наследство, нито са достатъчни. За щастие водих един разговор с господин премиера и той ме помоли да му дам пълна разбивка какви пари са необходими, за да мога, Боже, малко да дадем въздух на археолозите като цяло, защото да разпределяме между 200 археологически обекти или 20 археолози, едни 500 000 лева е много по-малко, отколкото ако имаме 1 000 000, 2 милиона. Необходимо е край археологическите обекти да се изгради и инфраструктура, коментира Вежди Рашидов. Постоянно и активно се работи за опазване и развитие на културното наследство на Варна. Това заяви кметът Иван Портних. Най-новата инициатива, която общината ще започне да реализира в началото на следващата година, е създаване на музей на открито. Той ще бъде по протежението на Аспаруховия вал над Аспаруховия парк. Там ще бъдат изложени артефакти, включително и антични колони, които работници са открили по време на изкопните дейности за изграждане на отводнителните канали в Аспарухово. Чуйте подробности. Свързана, разбира се, с социализирането, експонирането, показването, популяризирането на културно-историческото ни наследство е създаването на музей на открито в Аспаруховия парк, по протежението на Аспаруховия вал. Знаете, че през следващата година предстоят много сериозни инвестиции в Аспарухово, не само в пътна инфраструктура, в парковата среда. В момента върви прехвърлянето на кия на рибни ресурси. Мисля, че това, което успяхме да реализираме през тази година като връзка между Морска гара и Аспарухово посредством корабчето Бела, е нещо позитивно и
смятаме да развиваме това като атракция през следващата година. Знаете, че през следващата година ще започне изграждането на рибарското пристанище в Аспарухово. Успоредно с него ще развием атракционно рибарско селище, което ще бъде в всъщност другия край на Аспаруховия вал. Така че с комплексни мерки и инвестиции се надяваме, че Аспарухово, освен от чисто образцов от инфраструктурна гледна точка район на града, ще се превърне и в едно от любимите места и на варненци, и на гостите на града, където всъщност ще имаме и досег с древната история на нашите земи, така както и тук в хода на конференцията, за което благодаря на професор Медникаров, защото изключително важно е да знаеме какво сме наследили като култура и като културно-историческо наследство и да го налагаме. Какви артефакти ще има в този музей на открито? За какво става? Това вече в детайли е добре да говори господин Плетньов. Ние с него сме обсъдили темата, така че Мисъл, намерени артефакти... Нека специалистите да говорят, включително сега при изграждането на охранителните канали открихме няколко стари колони в непосредствена близост до Аспаруховия вал. Ще финансираме през следващата година разкопки цялото протежение на вала, защото очакваме там да има и други интересни всъщност археологически находки. Като говорим за Аспарухово, кога ще започне следващия етап от ремонта на Аспарухов мост? На пролет. Знаете, че ремонта се осъществява от Агенция Пътна инфраструктура. Беше направен анализ, че стартирането есента с хипотезата за лошо време през зимата не е най-удачно, защото ще спреме в един определен момент, без да сме завършили, затова се взе решение да започне пролета. За тези от вас, които се вълнуват кога ще започне ремонтът на Аспаруховия мост, те не са никак малко. На пролет, може би ви олекна за презимният период, до година. Международен форум с наслов «Ефективни форми на сътрудничество между крайбрежните градове» организира община Варна като съпътстваща проява на международната регата Tall Ships. Тя се състоя в залата на Градската художествена галерия. Във форума участваха градове партньори на Варна от Финландия, Германия, Албания, Холандия и Индонезия. Ще видите много информация и атмосфера в сутрешният блог. А сега кратка атмосфера от събитието. Варна е побратимена с 26 града, с които работи по съвместни проекти и обменя опит. Ефективните форми на сътрудничество между крайбрежните градове бяха обсъдени на международен форум, организиран от община Варна. Това събитие е част от усилията ни за още по-активно партньорство с нашите побратимени градове, за съвместна работа по проекти, които да подпомогнат развитието на населените места и на бизнеса. Вярвам, че ще споделим добри практики и ще намерим нови възможности за сътрудничество, заяви при откриването на форума кметът Иван Портних. В днешно време, когато градовете са дори по-важни от държавите, е особено ценно те да се учат един от друг и да изграждат връзки и доверие, каза пред участниците заместник кметът Пейчо Пейчев. Пред чуждестранните гости от градове партньори на Варна той презентира морската столица. По повод отбелязването на две годишнини, 50 години от побратимяването на Варна с Рошток и 15 години с Дордрехт, Иван Портних връчи на своите гости специални албуми с богатствата на България и Варна. Това показва, че Варна е активен партньор и тези традиционно добри взаимоотношения са устояли на предизвикателствата на времето и вярвам, че с поглед напред ще можем да направим нашето сътрудничество още по-ефективно. Много съм щастлив да бъда тук и да отбележим нашата 50 годишнина. Смятам, че като пристанищни градове имаме много общи характеристики и проблеми, които заедно можем да решаваме. На срещата бяха обсъдени общите предизвикателства пред крайбрежните градове, както и конкретни идеи за реализиране на бъдещи съвместни проекти.
Докато бяхме на въпросното събитие, използвахме момента, за да научим повече и за сградата на новата библиотека. Знаете, градът ни ще бъде първият в страната, който ще има такава. Темата касае предаването, така че чуйте коментара на кмета Иван Портних и на директорът на регионалната библиотека Емилия Милкова. В началото има последващ коментар за днешното събитие. Варна е един коректен и активен партньор и се надявам всъщност формите ни на сътрудничество наистина да се задълбочават. Може ли да имаме европейски трансгранични проекти с тях? Трансгранични, не знам дали е коректният изказ, но да, безусловно, нали, пак казвам, част от усилията ни са всъщност съвместно с тези градове да участваме по различни видове проекти. Как оценявате регатата Толшепства издание? Надявам се, че донесе отново много положителни емоции в града. Благодаря отново на организаторите за гласуваното доверие и вярвам, че и всички ние варници и гостите на града се наслаждават на едно изключително красиво морско събитие. И пак ще бъдем домакини. Живот и здраве, вече обсъждаме темата за следващото идване на регатата във Варна. А докато сме на културен аспект, няколко думи за библиотеката, може ли? Да, днес идват проектантите. Продължава работата по библиотеката. Днес, да, наистина екипът от холандската фирма, която спечели международния конкурс за проектиране, отново ще е във Варна. Знаете, че през миналата седмица преведохме аванса за проектирането. С други думи, тече вече 9-месечния срок, в който общината трябва да получи техническите проекти, с което да се стартират процедурите за избор на изпълнител. Сега буквално тук преди минути се видях с директорката на библиотеката. Предстои им една седмица съвместна работа с екипите вече в самата конкретика на заданието, изчистване на някои функционални особености и всички останали въпроси, на които проектантите. Ами, ние сме вече в активен контакт с колегите, които спечелиха конкурса за изграждане на Варненска библиотека. От тук нататък предстои изключително много работа, тъй като се уточняват изискванията относно нашите изисквания относно функционалността на сградата, която да отговаря на съвременните библиотечни критерии. Освен това, диалога с тях е активен, тъй като ние имаме бележки, те връщат отговори и при срещите, които правим в рамките на всеки месец, уточняваме детайлите. Лично се надявам, че до средата на декември ще имаме изчистен от наша гледна точка функционален проект и оттам нататък ще има възможност екипите, които са инженерните екипи, свързани с конструкции, ВИК и така нататък, тези части, които са съпътстващи архитектурния проект, да могат да работят спокойно и в рамките на сключения с общината договор, който е в рамките на 9 месеца, те да могат да приключат всички части на проекта и да имаме един проект, който да е внесен за одобрение. Както разбрахте, Международен форум с наслов ефективни форми на сътрудничество между крайбрежните градове организира Община Варна като съпътстваща проява на международната регата Толшипс. Тя се състоя в залата на Градската художествена галерия. Във форума участваха градове, партньори на Варна, Финландия, Германия, Албания, Холандия и Индонезия от тези страни. Казах ви, че атмосфера и повече информация ще научите в сутрешният блог. А сега чуйте накратко една малка част от презентацията на Варна, която касае развитието ни и която влиза в контекста на това предаване от заместник кмета Пейчо Пейчев. Европейската визия на Варна. В предходният програмен период във Варна са реализирани проекти за над 300 милиона лева. Основните проекти, които са реализирани, това са интегриран градски транспорт на стоеност над 115 милиона лева, пречиствателни съоръжения, изградена регионална система за управление на отпадъците, над 85 милиона лева обща стоеност, зони за отдих и развлечения, интелигентно улично осветление, прилагане на мерките за енергийна ефективност в обществените сгради, училища, детски градини. Редица проекти, насочени в социалната, здравната, образователната инфраструктура и много други. През настоящият програмен период 2020
2013-2020 година, 2014-2020 година, насочени са основно към инвестиционни проекти по програма Региони в растеж, като Варна е определена за междинно звено. Основните направления, в които са насочени нашите проекти, това са в сферата на енергийната ефективност, в сферата на интегриран градски транспорт, в сферата на градската среда, социалната и културна инфраструктура и в образователната инфраструктура. Като обема на средствата, които така имаме готовност да усвоим, са 84 милиона лева на първия етап, а през втория етап до 126 милиона лева обща стойност на проектите по региони в растеж. Варна е и град с добри международни контакти и връзки. Ние имаме 26 побратимени града, членуваме в международни мрежи, Конвент на кметовете, Евроситис, Европейски градове против дрогата, Ле Реконтр, Европейска асоциация на фестивалите, клуб Страсбург, Международен черноморски клуб, Е-Юниверситис, Луси, Региони за здраве към СЕЗЕО, към Световната здравна организация, Световна федерация на туристическите градове, Интерактивни градове, Мрежа на европейските младежки столици и други. Сътрудничеството между градовете се явяват и двигател за нашето развитие, за градското развитие. В наши дни градовете стават по-важни от държавите. Регионалното сътрудничество намира своето добро место за развитие между различните градове. Чрез различните форми на сътрудничество, като побратимяване, работа в мрежи, организиране на съвместни събития и споделяне, градовете могат да реализират редица ползи, насочени в следните области, които са посочени на слайда. Това са съвместни проекти, популяризиране на културата, историята и традициите на градовете, взаимно доверие, приятелство и взаимопомощ, обмен на опит и подобряване на административния капацитет на градовете, иновации и иновативни решения, решения свързани с общите предизвикателства пред градовете, подобряване качеството на живот и градската среда, стимулиране на гражданско участие и мобилността. В този смисъл бих желал да споделя някои от най-добрите и ефективни практики на Варна в сферата на международното сътрудничество, които са насочени в първата област, това е икономическо и бизнес сътрудничество. В тази сфера добрите практики, които Варна може да покаже, това са проведени бизнес форуми. През 2014 година са проведени българо-китайски бизнес форум, българо-френски бизнес форум, българо-шведски бизнес форум. През 2015 година беше проведен българо-холандски форум, който беше насочен строго специфично в сферата на морската индустрия. Участието в големи икономически изложения, като участие в НИМБО, в форума за икономика и култура през 2015 година, в седмицата за междукултурен и икономически обмен между Китай и страните от Централна и Източна Европа. Обмен на бизнес делегации с Дордрехт, НИМБО, Китай, Хамбург, Да Нанг,
Виетнам. В сферата на културата изложба на иконна експозиция в Дордрехт, българското злато в Брюксел и Дордрехт, участие в международни конкурси, фестивали, тренери. В тази връзка Варна организира над 20 международни фестивала годишно, които привличат изтъкнати изпълнители и артисти от цял свят. Варненското злато представи на експозиции в Брюксел и Дордрехт, Лимен, Ситур трафик и градско възстановяване, Виест туризъм, култура за градовете и регионите. Това са мероприятия, всички, които се проведени и в които Варна е участвала. Разделяме се с формата на това предаване. До идният понеделник в 17:30. Довиждане, приятна вечер!